Здравейте всички, аз съм Галина Дивака и този видео, знаете ли какво ще направим? Сетете се, да се смее чалендж. Нека да започваме. Ай, гад. Това просто ще те разпием тази вода, защото се смех. Те целата, вижте. Да разпием целата, вижте. Нека да започвам. Приятели, изпих шише. Приятели, сега се върна. Върна се. Ей, пак. Ох, гадно. Ох. О, гадно е. Това боли. Патри, нямам вече вода. Сега се ударих в шамар. То, ударих се. Това е гадно. Пак не се ударих в шамар. Ох, ударих се. О, гадно е това. Това боли. Това трябва да се ударим, ще има шъката такова да измести телефона. Чакай малко да има. Но то ударих се, приятели. Пак. Пак трябва да се ударя в шамар. Ударих се. Това беше видеото. Ако ви е харесал видеото, дайте палец нагоре, дайте един лайк и се абонирайте. И пишете в коментарите какво пишете, не какво искате, аз ще ви докажвам. И пишете Галин Дивака, там му търсенето, пишете Галин Дивака на английски. И там ще излиза едно такова с това 3 абоната, най-долното. Галин Дивака. Долното. И това беше видеото. Ако ви харесва клипа,
Ciao ciao.